На 26 октомври Светата църква чества паметта на свети великомъченик Димитър Солунски Чудотворец. Сред народа този ден е популярен с името Димитров ден. Свети великомъченик Димитрий бил родом от град Солун. Баща му бил управител на града и по-късно Димитър наследил високия пост. Заедно с длъжността си той получил и заповед да преследва християните. Вместо това Димитрий покровителствал вярващите. Навръщане от поход, император Галерий спрял в Солун и поискал от Димитър да се откаже от вярата в Христа. Обещанията били напразни, затова хвърлили Димитър в тъмница. Рано сутринта на 26 октомври 306 година войници влезли в тъмницата, нахвърлили се върху Димитрий с копия и го убили. Oh.
След убийството на Димитър, християните, на които по-рано той помагал, запазили мощите му. След като гоненията били прекратени, на тлобното място и гроба на свети Димитър в Солун бил построен малък храм. В него ставали много чудеса. По-късно храмът бил разширен и тогава намерили нетленните останки на мъченика. От тях потекло благовонно миро и затова църквата нарекла светеца Димитър Мироточиви. Името на свети Димитър е свързано и с историята на българския народ. През 1185 година, по време на двувековното византийско робство, братята Боляри и Асен и Петър обявили в Търновград, че не признават повече византийската власт. Това станало на 26 октомври на храмовия празник на построената от тях църква, наречена на свети Димитър. Закрилени от светеца, през пролетта на 1187 година, българите победили войските на византийците. Така започнала историята на Второто българско царство. Със струите на твоята кръв, Димитрие, Бог ти дава сила непобедима. Обагри църквата и запази невредим твоя град, защото на него си утвърждение. Добра среща, скъпи телевизионни приятели! След като се докоснахме до величието на подвига на свети Димитър и неговия личен пример към християните, нека сега да почерпим и от мъдростта на народните традиции. Чувствайте се поканени и в фолклорната част на предаването! Една народна поговорка гласи: Георги носи лято, Димитър зима. Друга казва: дойде ли Димитър, идва и снегът. Още е есен, но кой знае какво ни очаква, след като капризите на времето станаха толкова чести. Затова нека да се приготвим за всякакви изненади. Нека да чуем първото фолклорно изпълнение за днес, пък после пак ще говорим.
как изглежда Свети Димитър в народните представи. Повярвайте ми, много атрактивно. Слушайте, като истински покровител на зимата и студа. Светецът язди червен кон, а от дългата му бяла брада се изсипват първите снежинки. Затова на Димитров ден се прибират аралото на сухо, редят се дървата за зимата, очакват се и първите снегове. И делниците и празниците на нашия народ са съобразени с работата през стопанската година, а тя е разделена на две – лятна и зимна половина. Сред народа ни битува предание, което представя Свети Димитър като брат-близнак на Свети Георги. Според народния разказ, те си разделили годината по-братски на две – за Свети Георги лятото, а за Свети Димитър – зимата. Един си, други
писмо говорят, зимата е зла. Зърното му е два гроша. Как ще си, деца? Като празник на предела между два сезона, Димитров ден е свързан с редица гадания и предсказания. Едно от тях гласи: ако срещу празника месечината е пълна, пчелите ще се руят и кошерите ще са пълни с мед, а кошарите ще са пълни с агънца. И манярите пък вярват, че в нощта на Димитров ден небето се отваря и заровените жълтици пробляскват със синкав пламък. Празничния календар на българите с Димитров ден започват годежите и сватбите. На мегданите момите извиват с глядно хоро претъргените и техните родители.
Естествено, че и днес няма да пропуснем загадката. Хайде да проверим, знаете ли каква е тази носия? От коя етнографска област е тази носия? Отговорите ви на загадката за месец октомври очакваме на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването. Да, долна черта сме, долна черта живи, долна черта и долна черта здрави, maimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на октомври. Вече сме в рубриката «Повод да почерпят». На 26 октомври е редно да почерпят всички семена, производни на Димитър. Димитрина, Димитрия, Димитричка, Митко, Митра. Честит имен ден на всички вас, приятели! Посрещнете гостите си с традиционна трапеза – курбан или гювеч от агнешко, яхния с пиле, различни зеленчуци, варена царевица, пита с ябълки или печени ябълки, дори и тиква. Приближаваме финала и това е неизбежно. Следващата ни телевизионна среща, скъпи приятели, очаквайте на 1 ноември, когато е денят на народните будители. До тогава